Здравейте, приятели, и добре дошли в новото ми видео. Днес ще играем За да Doors пушка. ще се Така. наредим в линия. Ще играем Doors с Sigma, Bloxroid Pro или Scorpio YT. Хора, само да ви Така. кажем, че ние преди За да малко капа, снимахме за да капа, видео, за да обаче не се получи, защото нямаше достатъчно гардероб и всички умряхме. Ние умряхме на 13-14 врата, затова сега ще го снимаме наново. Да. Да. То това не се казва. Ама... Мегафон, Телефон. а лучите. Добре, Айде, ще влезем ли хора? Кватро. Симоно, защо там влезна? Да ти чуди, мама. Той е по-напред. Мегафон, телефон. Айде! Значи на мене всички са ми... Аз съм се кръстил Bloxroid Pro, Венци ми е Сигма, Симона ми е Папуя и Стейси ми е Пулки. Ай. Що съм папуя? Защото Ако си харесвате самата това такава. видео, хора, абонирайте се за канала и лайк. И за моя. Също, да, И за моя. Също така хора. Който харесва краски да се абонира. Да. И също На така, 15 абоната ще Мъкни. избера Така, 5 душа също да така, може... хора, искаме да ви кажем, че такова. Пишете в коментарите дали да играем Floor 1 или Floor 2. Да, сега по принцип. Аз съм единственият човек, където е минал флор 1 5 пътя. Да, така че ще се опитаме и ние днеска. Де факто видеото, ако е повече от 14 минути дълго, може и да не се качи, защото YouTube мисля, че не дават толкова дълги видеа. В смисъл, поне на мен не ми да, направи Аз съм проблем. качил с 40 минути Стейси. На мен не ми даваше предния път, като качвах. И хора, молим се абонирайте за каналите ни, защото аз гоня 100 абоната. Да. Дано и те да ги постигнат. Така че, моля ви, помогнете. Знам, че съм досадна, Трябва ама ни ключ ли? ще го блъсна за глава, бе, за какво не е ключ? Ох, Ето го. ударих се. О! Кой има ключ? Венци, може аз да отключа? Не. Стей с тебе, пък който е питал. О, не. Това е моя Ей, гърден. това е моя шкаф, това е Това е моя моя. шкаф. Това е моя. Хора, аз умрях. Наистина ли? Шугам се, оживях. Венци! Учител! Наричайте Венци официално учител свещеник. Оп, Що хора, иначе какво стане? ние фенер нямаме, аз не знам на къде. Учител на свещеник къде ходи? Чакайте. Никъде. Да знаете, аз Хора, наричам... моля ви се, дайте фенер, че не знам на къде вървя. Нямаме фенер без Ние тези. си нямаме фенера Чакай, и няма... О, пст, някой каза пст. Ау, Добре, боже! Нещо ми Той е изскочи. скрич. Симоно, никой не ти вярва. Залезни. Мегафон, телефон. Маписман! Чудо! Трябва ли да се крием? Не. То трябва да има Трябва да тишина. мигнат светлините. Аз тук спидвам. Аз Само дай да видя дали рекордвам. Да, рекордвам. Рекордвам. Аз рекордвам. Злато! Стейси, то тук вече е малко... Не е много за тебе тук в това място. Що? Защото тук трябва да се правят много... не, то само една. Ама тук може да има нещо. Тук, мисля Мона, се, чакай ни. Браво. тук груза пикси. Чакай, Венци! Че твой вратата, браво. Жужо, ти къде Чакаме. си? Аха. Чакаме. Не можете да минете. Къде сте? Хора, къде сте? Жужо, да не си намерил крусафикс. Не. Мяу, мяу, мяу. Мяу, мяу. Аз ако бях намерил круза пикс, вече тоя, как беше? Сика вече умрял. Да, сикнал съм така монета. Къде Аз натам съм на бе? 16-та. О, не. О, не, мига. Аз съм тук. Аз съм тук.
Спокойно, живях. сега имаме да виждаме. Оживях някак си, аз не знам как. Ма аз гледам килима. И аз гледам как? килима. Ама все пак Да. мерси Венци за светлината, защото наистина нищо не Да. виждам. Ей, тук. Хора, тук има пса. Султата. Учи. Хора, нещо каза. Гледай О! надолу, Стейси. Гледай надолу. Не мога гледай. Не гледай в очите на този. О, не, мига. О, не. Брат. Да, брат, аз ще умра, аз възгубих. Аз оживях някак си. Хайде, Сейси, за тебе съм. Ами, какво? На къде? Бързо. Върви, бе. О, не. Венци, що загаси? Добре. Това е Хора, фалшив. аз имам... О, не. Чух пст. Отгледай се, защото моята за... О, напред. абе! Защо, брат? Аз дори не гледам към това. Ама ти трябва да гледаш към това. Защо? Ами Той той иначе иначе иска да... сте хапи. Ами аз първо гледах него и после погледнах на там и ме обича, спектейтвам Сигма. То не е много силно, ама как... За мен е този шкаф, където има... Фенил! Хора, нещо каза. му пусна. Хора, нещо каза. Пст. Не от мене. Това се Ма реди той има и- кога отсмане, кога отне, защото... Добре, къде Ето го е ключа. Ей, поне имам фенел. Аз ще го взема как ти. Ти го, той някой го... Тъпите очи гадни, бе, бро. Не ме удари един път. И мене. Аз съм тук. Изберете си шкаф. Това е моя шкаф. Крийте се. Танкю! Бро, видя го как падна от мапа. Венци, запали една цигарка, май. Венци, тук има за финера ти. Хора, За нещо... финера. Аз съм фенел. Хора, нещо изпещя. Да, на мен аз го От махам. мене. И от мене беше. О. Учи. Учи Къде е там, бе? Тика, жене! Нагоре. Нагоре. Очите мигат просто, не. Брух. Очите. Тук няма чити шкафа. А ти де. Брух, бро. Той си първа сме. Си първа. Какво? Това е бък. Той си е пълва. Това е за 32-да, не трябва 32-да. Да, 32-да не трябва, обърках. Дори ме. Пиеро, папа. Не, Пенка. Намерих вратата. Не са ключа, де. Ето, хора, намерих ключа, ще дойдете ли? Давай. Чаках Венци, например. Хора. Пак стига ли, бе? Стига, бе, бро. Витамини. Брат, аз Витамини още не малко даде. имам. Аз почти ще имам достатъчно за един крусафикс. Аз имам витамини ме дали. Аз имам 140 Намери ли го ключа? Имам 140 пари. Аз брат, тук е Витамини ме не моето. дали. Витамини ме не дали. Аз имам трички.